Над 100 филма от 5 континента трябва да изгледа Санди Сисъл като жури в 9-тия фестивал на късометражното кино в Двореца. Като истински фен на филмите, истински професионалист от световна величина, тя споделя, че винаги очаква един филм да я пренесе на друго място, в друг свят. Ако филмът е късометражен и времето за пътуване в нереалното или реално е много кратко, това го прави много по-труден за изпълнение. За кратко време историята трябва да има начало, среда и край, а повечето късометражни филми нямат завършек. Затова е много интересно, когато можем да видим филм, който може да разкаже историята си за кратко време. Някои от филмите, които видяхме, са 4-минутни, други са по 40, така че очевидно за 40 минути имаш много повече време да разкажеш своята история. Колкото и трудно да е, един филм трябва да може да забавлява зрителя и в забързаното ежедневие няма нищо по-хубаво да имаш пред себе си история, разказана накратко. Не знам как е в България, но ще ви кажа, че в Щатите с толкова много кабелни и телевизионни канали и филмите показвани по самолетите и iTunes или MTV, мисля, че все повече и повече се разкрива място именно за късометражните филми. Те вече са и в категориите за номинации на Оскарите. Мисля си също, че ако направите добър кратък филм, тогава имате възможност да намерите продуцент и пари за по-дълъг филм. Липсата на финансиране на късометражните филми породи дискусия с много въпросителни на филмовия форум в Балчик. За Ружа Колева, жури с професионален опит в анимацията, филмите, които изискват много пари, са пълнометражните. Никъде почти по света късометражните не се финансират, т.е. това за мен е едно оправдание. Ако няма добри късометражни филми, то е защото няма достатъчно желание, не защото няма достатъчно финансиране. Финансирани или не, българските филми имат своето място в света на киното. Как изглеждат те обаче през погледа на Санди Сисъл, една американка, заслужила си почетно място в Американската академия за филмово изкуство. България има дълга история на филмопроизводството. От това, което съм виждала в българските филми, там винаги има много дълбока човешка драма, човешки истории. Никога не съм виждала българска комедия. От тези филми, които съм видяла, хората пият, пушат и имат дълбоки и тъмни истории да разкажат. Борис Шустерман, един от украинските автори на късометражни филми, споделя, че филмът му «Ос» е изпълнената му мечта, която той пази цели 36 години. Времената, когато тази мечта се заражда в Украйна, са свързани с едно аматьорско студио, оборудвано с техника за 35 мм филми и много студентски ентусиазъм. Тогда пленка, техника, потом меня забрали в армию. Но по това време техниката не беше много, след това ме взеха в армията. Аз не съм от най-младите участници в този фестивал, но мина време и се появи възможност наред с младите и аз да заснема филм. Пазих тази мечта от 73-та година. Шустерман признава, че се чувства прекрасно, осъзнавайки, че е изпълнил мечтата си. Этот филм все-таки моя собствена репетиция моих сил. Това е моята репетиция за следващия ми филм. Решил съм да опитам дали мога да постигна пълнометражен филм. Ако в живота съществува ос, която свързва различните времена, градове, страни и поколения, която човек може да нарече гръбнак на собствения си живот, тогава филмът «Ос» на Шустерман е своеобразната връзка между миналото, настоящето и бъдещето, което той простичко нарича сбъдната мечта или памет. По време на 9-тия фестивал на късометражното кино в Двореца, финландското посолство откри изложба, свързана с историята на страната от дълбока древност до наши дни. Изложбата беше показана в София, Плевен, Велико Търново и сега за първи път тук на Черноморския бряг. Имаме история, която доближава нашите две страни, въпреки че сме отдалечени на голямо разстояние. Историята ни сближава от времето на освободителната война, руско-турската война, когато финландските войници решават сами да дойдат и да се бият за вашето освобождение. Историческата свързаност между България и Финландия беше провокирана и с филма «Принцеса», който се излъчи в Деня на Финландия. Не съм била преди на този фестивал и съм щастлива, че сега имам тази възможност. Доколкото разбирам, има и много доброволци от целия свят и много филми. Така че наистина искам да поздравя организаторите. Мисля, че това е истински ценно събитие за културния живот на Балчик.
Колегите от финландската телевизия проследиха всяка стъпка от представянето на страната си в България и, както всяка хубава история, провокирани от сюжетите по време на 9-я фестивал на късометражното кино в Бълчик, те ще я превърнат във филм.